Кризата с цената на електроенергията е предизвикателство за всички общини и институции, заяви народния представител Десислава Атанасова. Със сигурност трябва държавата, защото общините без приет закон за държавния бюджет не могат да приемат своите общински бюджети. Съответно, предполагам, че постъпленията от местни данъци и такси в началото на годината са съвсем малко, не могат да посрещнат тези предизвикателства. Именно за това инициирахме тази среща с колегата професор Илиев, за да поговорим за възможностите, които може държавата като гарант за функционирането нормално на различни институции и общини да предложи на местната власт. Според заместник кмета на община Русе Магдалина Илиева, дори 100% компенсация няма да реши проблема. Ние вече сме направили среща с специално Русенска община, с кметовете на малките населени места. Трябва да се мисли също и за намаляване на енергопотреблението, но в социално издържими граници. Така че да не се нарушава комфорта на гражданите, сигурността на населените места, а с подобряване на енергоефективността на осветлението, с оптимизиране на уличното осветление. Община Бяла е направила оптимизация на уличното осветление още преди 5 години и е подменила отоплението на сградите, където е възможно. Въпреки подменените над 5000 осветителни тела, намалената консумация за улично осветление преди доста време, преди 5 години, както ви казах, със собствен ресурс, ние плащаме в продължение на тия 5 години близо 6 пъти по-малко ток за улично осветление. Но дори при тая оптимизация, ресурса, който плащаме за електроенергия, е достатъчно висок и в крайна сметка ни ограничава всички останали дейности, които поддържаме и сме длъжни да поддържаме, вменени ни от държавата. Близо три пъти се увеличива сметката за ток в община Ветово. Общински предприятия и надолу, детски градини, нали, общини и така нататък, безспорно това не са търговски субекти. Те не реализират печалба, напротив, обслужват пряко обществения интерес и е логично да бъдат по някакъв начин подпомогнати в тази им присъща дейност. Община Две Могили няма да спира уличното осветление, тъй като сигурността на гражданите е приоритет. И до ден днешен никой не може да ми обясни защо до 2006 година поддръжката и плащането на уличното осветление се извършило от енергото, тогавашното дружество, а след приватизацията изведнъж това се прехвърля като отговорност на общините, т.е. на населението. А населението да, ползва улично осветление, но улично осветление се ползва от всички други държавни институции, които държавни институции не дават нито една стотинка и товарим населението да поеми не само електроенергията, не само приноса, не само разпределението, ами и поддръжката, т.е. и купуването. С високата цена на тока се справят трудно и лечебните заведения, особено общинските болници, стана ясно още на срещата. Сдружението на общинските болници е изпратило отворено писмо до всички държавни институции, от изпълнителната власт до Управителния съвет на Националната здравноосигурителна каса и Народно събрание за предприемане на редица мерки по отношение на бюджетирането в системата на здравеопазване и по сериозни финансови стимули. Заради 3-4 пъти по-високи сметки за ток, висшите училища също обсъждат да изпратят отворено писмо до законодателната и изпълнителната власт с искане за компенсации.